Фирмите с най-голяма динамика в оборотите са тези в сферата на търговията, отчитат от промишлената палата – 36%. 18% от най-бързо развиващите се компании са от областта на услугите. Добро впечатление прави транспортния сектор, който от 4% дял в миналата година, т.е. 4 фирми представители, има 9 фирми през тази година. Промишлеността е представена от сектори като машини, оборудване, химическа индустрия, хранително-вкусова промишленост. От промишлеността най-силно застъпени са фирмите, занимаващи се с производство на машини и оборудване. Първите 100 от най-добрите фирми у нас бележат ръст на печалбите от 146%. Средната печалба за годината на тези е 655 000 лева и общо приходите от продажби през 2016 са над 1,3 милиарда. На регионален принцип класацията показва съществени различия. Най-големите фирми в Югозападния регион реализират 7 пъти повече приходи от тези в Северозападния.